Сега не е никакъв проблем. Сега не е никакъв проблем. Да не откъстани. Къде ще е там, морето е там. Значи, ей къде, от тук утре тръгвате за Костия, от тук, виж? Ей по този път. Значи Кости... Гледай, какво ще кажеш? Доктор и жаба. Прави клип. Чакай. Айде спира малко. Той е малко по-нагоре.